Да, уважаеми зрители, отиваме към тежката нощ, която прекараха жителите на десетки региони на Гърция. В област Еврос, близо до българската граница, вече пети ден огънят не стихва. Пожарите отнеха живота на 20 души. Каква е ситуацията към този час? Антон Чавдаров ще ни каже сега. Тони, здравей! Здравейте вече от Александрополис, след като при поредния опит все пак успяхме да стигнем до града. Снощи това беше абсолютно невъзможно, тъй като властите бяха преценили, че е време да затворят магистралата. И вече, минавайки днес по пътя, разбрахме, че това решение е било напълно оправдано и всяко друго решение щеше да представлява голяма лудост. Всичко около магистралата е буквално изпепелено. Представяме си само какъв ад е било късно снощи, когато огънят буквално поглъщаше всичко по пътя си. Тук в Александрополис вече изглежда ситуацията е малко по-спокойна. Въздухът, да, той е замърсен, но вече не толкова силно, колкото беше в последните няколко дни. Ние се намираме на пристанището, където след малко се очаква да пристигне ферибота от Самотраки с автомобили. Оттам това, което разбрахме, е, че пациентите, които бяха преместени от болницата на ферибот, са транспортирани към Кавала, като всъщност идеята е била да се освободят места в местната болница за евентуално пострадали от пожарите. На много места все още има действащи огнища. Почти всичките са в изключително трудно достъпни райони. Преди малко тук минаха два хеликоптера. Предимно по въздух се гаси, тъй като наистина достъпа до тези места е много, много сложен. Безсънна беше нощта за много хора, тъй като огънят непрекъснато се приближаваше до населените места, най-вече заради силния вятър, който и в момента се усеща, разбира се, и заради високите температури, които вероятно заради огъня така и не спаднаха през нощта, държаха се около 30 градуса. Тук в Александрополис продължава да вали пепел, не толкова обилно, но все пак се забелязва, че все още падат парчета. Това е за сега от тук. Оставаме, за да следим ситуацията през целия ден. Благодарим ти, Тони. Следим всяка една информация, която ни подаваш, и държим връзка с теб и в емисиите ни новини. Като казах емисии новини, следват новини.